Здравейте отново от мен, Мария, и от морската градина на град Варна. От тук днес ще ви предложа още една лека до средно интензивна тренировка за цялостна кондиция на тялото, духа, разбира се, и за здрава лимфна система. Напомням ви още веднъж, движението е здраве, лимфната система се нуждае от движение, както и, разбира се, всички наши стави, мускули, всички части на тялото и нашият ум. Движете се редовно. Нека да започваме. Поставяме стъпалата на ширината на раменете и стягаме ръце напред. Започваме да редуваме по вдигане на дясно коляно, ръце нагоре, ляво коляно към гърдите, ръце нагоре. Бавни, контролирани движения, десен крак, ляв крак редуваме с повдигане на ръце. Можем да изпълним 10 повторения, можем да удвоим, да изпълним 20 повторения или можете да повторите цялата тренировка по желание 2 или повече пъти. Движим всяка част на тялото за цялостна кондиция и подпомагане на лимфната система във всяка една зона. Издишай, върни ръце в страни додолу. Отпусни се за момент. Продължаваме с клек, по-дълбок или по-лек, в зависимост от вашите възможности. Вдишвайки, клякаме и издишвайки, връщаме ръце в страни додолу. Гърба е изправен. Вдишай, издишай, върни ръце в страни додолу. За 10 повторения или толкова, колкото ви е приятно и възможно. Така наречената поза Уткатасана от йога или столче, лек клек или по-дълбок клек, изключително полезен за долната част на тялото, както и за гърба, повдигането на ръце нагоре, връщането им в страни додолу, раздвижва цялата лимфна система. Разтваряме стъпала 2 пъти на ширината на раменете. Винаги мерим според собственото си телосложение. Длани пред гърдите, издишай, наведи се надолу, завърти се наляво, поглеждаме към лява длан. И започваме да редуваме дясно, поглеждаме към дясна длан. Ляво, дясно. Завъртаме торса и главата толкова, колкото ни е възможно, по-близо до съответната длан. Ако имаме проблеми с врата, оставаме там, където се чувстваме удобно. Издигаме се, издишай, лява длан до ляво стъпало, дясна длан до дясно стъпало отново. Продължаваме с усукване на горната част на тялото. Гледаме колкото ни е възможно по-близо нагоре към съответната длан. Изпращаме лимфна течност към всяка част на тялото. Бавно се издигни, изтръскай ръце, издишай и изпъни ръце напред. Започваме да се усукваме надясно и наляво. Дясна ръка назад, поглеждаме зад гърба, лява ръка назад, поглеждаме зад гърба, толкова колкото ни е възможно повече се извиваме, усукваме, работим за горната част на тялото, гърба, ръцете, събираме лопатките с всяко едно усукване назад, изключително полезно за лимфотока в цялата задна част на гърба и торса. Дишай, никога не спирай дъха си. Във всяко едно упражнение, във всяка една поза дишаш плавно и дълбоко. Изтръскваме ръце и издишай, релакс. Отново стъпалата са 2 пъти ширината на раменете ни, повдигаме ръце нагоре и приклякаме десен крак, ляв крак, редуваме вдишай нагоре, издишай, прикликни. Издишай, прикликни към противоположния крак. Държим гърба изправен. Може да приклекнем по-леко, по-малко, не толкова дълбоко, но гърба е изправен. Дишай.
Следваме собствения си ритъм. Изпълняваме толкова повторения, колкото ни е приятно. 10 или повече. Дишай, издишай, издишай ляв. Чудесно. И релакс. Поставяме ръце зад главата, клек, дясно коляно към лакет, ляво коляно към лакет, редуваме. Издишвайки, повдигаме коляното. Вдишваме, клек, издишваме, коляно към лакет. 10 повторения от всяка страна, общо 20 повторения. Можете да клекнете по-дълбоко или по-малко, толкова колкото ви е възможно. Следвайте собственото си темпо, ритъм и възможности. Дишаме. Вдишай, издишай коляно към лакет. Издишай коляно към лакет. Чудесно. Издишай коляно към лакет. Цялостна кондиция на тялото, мускулите, лимфната система, всяка част на тялото. Издишай. Чудесно. Изтръскваме ръце. Издишай. Повдигане на крак в страни. Започваме с десен крак. Издишай, повдигни в страни. Ръце на кръста за опора. Тялото е изправено. Издишай. Повдигни крака толкова високо, колкото ти е възможно и приятно. Можем да удвоим повторенията по желание. Започваме с 10, след което продължаваме с 10 повторения изнасяне на крака назад. Тялото е изправено, гърба е изправен. Можем да поставим и ръце пред гърдите. Работете с собствените си възможности и удобство. Продължаваме с левият крак. 10 повдигания в страни. Изнасяме крака толкова високо, колкото ни е възможно и приятно. Издишай, повдигни. Издишай, чудесно. Издишай. И продължаваме с изнасяне на левият крак назад. Издишай назад. Тялото е изправено. Чудесно. Издишай. Продължаваме с така нареченият балерина клек. Стъпала, 2 пъти ширината на раменете. Завъртаме пръстите на краката навън. Кратко, дълбоко вдишване и издишвайки приклякаме, изнасяме ръце нагоре. Издишай. Кратко, дълбоко вдишване, продължително издишване по време на клек. Клякаме толкова дълбоко, колкото ни е приятно и възможно. 10 повторения. Можем да удвоим повторенията или да повторим тренировката по желание. Дълбок дъх. Издишай. Издишай продължително. Държим гърба изправен. Чудесно. Издишай. Продължаваме с прескачане на препятствие. У дома можете да поставите по-висок стол или по-ниска табуретка, в зависимост от възможностите ви. С десния крак прескачаме надясно и връщаме. Прескачаме наляво, кръг надясно, кръг наляво. Отново напомням, ако не ви е възможно да повдигате крака толкова високо, направете 10 повторения с по-ниско препятствие. Дори минимално раздвижване на крака е изключително полезно за лимфната система и цялостна кондиция на тялото. Раздвижваме краката и продължаваме с левият крак. Дясно, ляво, дишай. Не спирай дъха си и издишвайки прескачаме, вдишай и издишай, върни. И издишай, прескочи надясно и наляво. 10 повторения.
Държим гърба изправен, тялото изправено, движим от тазобедрените стави. Последно и почивка. Следва леко разтягане, забавяне на темпото. Изпъваме ръце нагоре, вдишвайки и издишвайки се навеждаме напред и надолу. Отпускаме горната част на тялото, вдишай нагоре, дръж краката колкото е възможно по-изправени, издишай, наведи се надолу, отпусни главата, отпусни лицето, отпусни гърба и раменете, върни се в изходна позиция. Вдишай нагоре и издишай напред и надолу, отпусни се. Можете да извършите толкова повторения, колкото ви е приятно. Можете да останете по-дълго в позата. Раздвижваме рамене назад. Изтръскваме ръце. Изтръскваме крака и с това приключва днешната тренировка. Правете упражненията си редовно и бъдете здрави. До скоро!